Биляна Дудова ликува с титлата на турнира. Дан Колов, Никола Петров в Пловдив. Трикратната европейска шампионка триумфира при 57-килограмовите, като в решителната схватка победи Рамона Галамбуш от Унгария с 2-0 и взе приза за най-добра българска състезателка на турнира. В събота националите ни спечелиха 7 медала, от които 3 титли, 2 сребърни и 2 бронзови отличия. С златния медал се окичи още Радослав Георгиев при тежките до 130 кг. На класическия стил след 8 на 3 на финала срещу Фатих Оскур от Турция. Първи е и Миккай Наим при 57-килограмовите на свободния стил. Сребро взеха Мария Оряшкова 76-килограма и Мими Христова. И двете приключиха с по 3 успеха, но победителката бе определена от директния сблъсък помежду им. С бронз се окичиха Даниел Александров и Симеон Станкович 97-килограма също в класическия стил. А в категория до 74 кг на свободния стил, Михаил Георгиев остана на крачка от медала, като в малкия финал срещу Владимир Гамкрелидзе от Грузия счупи ухо и срещата бе прекратена. Последния ден на турнира България ще има двама финалисти.